Представяме ви Hyundai Atos Prime. В момента сме свалили едната от свещите и с помощта на специален уред наблюдаваме челото на цилиндъра на буталото. Бръкнали сме в цилиндъра и наблюдаваме челото на буталото. Ето, вижте какъв нагар се е образувал. Дори вижте как има някаква неравност като пукнатина, да се каже, на нагара. Ето вижте в по-десния край отгоре имаме фактически още по-дебел нагар. Ето в средата нагара е по-слабичък. Да, това е преди чистенето с атомен водород и кислород. Ще направим такова заснемане след процедурата. Страшно добре се вижда. Челото на буталото и края. Около сега се видя перфектно, малко навънка, навътре го вижда. Много добре се вижда челото на буталото. Много добре се вижда, да. Ето вижда се нагара тук в края на буталото. Това на практика е четвърти цилиндър. Преди малко беше трети, това е четвърти цилиндър. Ето не вижда слова контраста, просто. Там свети обаче. Ето. Фокуса просто леко навънка навътре. Ето. Вижда се пак. А в центъра на буталото е по-изчислено, но по края пак се вижда нагар. На камерата нищо не се вижда, защото и там свети. Направи с ръката си така. И ние, тук. Да. Да, виждат се покрайници на буталото. Център явно, където впръсква инжектора, е по-измитен от покрайници. Имаме видим нагар. Правим водородно почистване на двигателя, на който ви показахме състоянието на цилиндрите с апарат за водородно почистване модел CC10. Ето вижте колко много газ прави апарата. Значи, това е в момента количеството е около 9 литра в минута. Виждате в погледа колко бързо се отделя газа. Сложили сме времетраени 3 минути, остават още 4. 9 литра в минута газ и налягане от 1/10 бара. След като приключи процедурата, ще отворим двигателя, за да видим какво се е случило с нагарите в него. Чувате, оборотите на автомобила са изключително високи. Това е поради голямото количество газ, който подаваме в двигателя, е изключително малък. Ето, слушайте се как намаляха оборотите, когато изкарахме газа. Ето сега в момента подадахме газ. Ето, оборотите се увеличиха.
направихме водородно почистване на Hyundai AutoSpray, на който преди почистването ви показахме състоянието на цилиндрите. Сега ще проверим, отворили сме трети цилиндър. Трябва само да бъде малко по-бързо, че температурата е изключително висока. Ето колегата намества камерата. Ето виждаме, че знае колко добре се вижда на камерата, но магарите са отстранени, значително по-сиви изглеждат и в средата се вижда, че направо буталото е почти изчистено, докато леко в края пак се вижда леко нагар, но определено не е черен, както почти изчистено буталото. Това е много добър резултат, браво! Това е почистване с водород на Hyundai с бензинов двигател с апарат за водородно почистване на магари, модел CC10.